Добре дошла, любов необяснима. Подранила си, преди да дойде пролетта. Приседни, стопли се в тази люта зима. Утеши се в моята нетърпелива за желание душа. Ах, тази любов необяснима! Без нея нищо не намира смисъл. Ако не обичаш с вътрешната сила, напразно си живял, безмислено си дишал. Колко време мина да те чакам, да разцъфнеш с първите цветя. Страх ме беше, че няма да се върнеш. Страх и недоволство, дори ти подарих сълза. Остани тук все още, късно стана вече. Ще заключим заедно света ни, само ние знаем си къде. Утеха за сърцето, не се сбогувай с мене. Погали ме с нежни от любов и обич пламенни криле. Ще се грижа за теб като бебе, скривайки те от света, за да не се объркаш и да избягаш пак от мене, да тръгнеш без предупреждение в нощта.